Здравейте, ягодки! Първо искам да ви кажа, че имам много бонус видео. В момента сме на Видин, крепостта Баба Вида. Оцелехме празника, тук ядохме, много ядохме. Защото просто имаше безплатно. Сега ще качим е тук и ще видим цял Видин. Ще се види оттатък Румъния. Но аз съм малко под ромов. Прасенце, нали? И сега по тези стълби ми е малко трудно, защото ще се сурнаше с рута крепостта тук Баба Вида. Видим, ще стане бомба, видинската бомба. Това са портокалчетата. Чакаме. Добре, ягодки, сега ние се качваме по тези стълби. Опасно, защото се клати едната. Добре, ягодки, качваме се. Качваме се, ама е малко опасно. Изчакай. Ягодки, тук сме на някаква площадка на... Добре, спираме за малко на пауза. Така, ягодки, тръгваме сега нагоре, защото чакахме много тук да слезат и тук има една паянтева стълба, на която може да се сурнеш и да се прибиеш и да умреш. Не, да умреш. И сега тук крепостта Баба Видин, Баба Вида е only за нас. Priority ticket, никой не може да си позволи моята класа. Така, крепостта отгоре. Видин. Парка на Видин. И най-вече емблемата на Видин. Дунава. Тази земя, която виждате е Румъния. И за първи път съм толкова сбил до границата без мама. Буквално не се случва често. На там е Дунав мост. Е, там е Дунав мост. То се вижда. И... 5 години отиха, трябва ли ти много трябва, правя? Те, че умер. И да, и тук в момента, да, вижте колко сме невисоко буквално. Е, оттам е бъста. Дайте палец нагоре, се абонирайте за канала и чакайте много бонуси видеа. Чао, чао!